3, 2, 1. Битка! Това не беше пасуда, беше много сложно. Това е без малко да вземеш. Ако някой идва зад мен и отдолу, това да ми каже, че без право лъже. Що се извиняваш? Защото ме прасна пръстите. Всичка сила. Ето тук мога да е. Поемете, Дончо! Полирано тарата, това ще стигнам ръката. И, браво, браво. Неро, махни се от играта. Една камера не стига за всички. По-малко се движете, хора. Истина. Вы забите да Малкия! Ето тук! Удариха ли те? Уби го! Неро! Убихме го! Аха, остана това! не знам. Неро! Бихме! Неро! Печелим!